Добър вечер, дами и господа. Какво ще кажете за риба ние да отидем? Хайде с нас да дойдете на Ебро. В Испания ние ще ловим. Проблемите на страна оставете и за риба вие с нас тръгнете. Тук риболова е жесток, много яко пипа и кълве, куки трябва да се точат до откат, за да не остане някой валак. Рибата обича да се храни на корем, с пелети да се зуби. Да си стар рибар, кеф голям. Бира, риба и така нататък, знай, че риболовът може да е кратък.